Договорът поставя началото на втория етап от процеса по лицензиране на ядрено гориво за пети блок на Аецко злодуй в изпълнение на програмата за диверсификация на доставките на свежо ядрено гориво. Днес с постигаме съществена стъпка в едно пътуване в партньорство с АЕЦ Козлодой. Това ще бъде истинско партниране между нашите две дружества, за да можем да гарантираме доставки на гориво в бъдеще, които да гарантират енергийната диверсификация в България. По този проект работим му доста време с екипа на Козлодой. Считам, че над 20 годишното несъвместно съвместно сътрудничество с компания Westinghouse за напред ще се развива за доброто на българската ядрена енергетика. Премьерът Бойко Борисов обобщи какво е геостратегическото значение на този договор. Започваме с диверсификацията на изтребителната ни авиация с новите самолети F16 блок 70. Минахме през закупуването на 20% от терминала за втечнен газ в Александрополус и финансирахме изграждането на интерконектора, който тази година с Гърция ще бъде готов. Посланникът на Съединените щати у нас, Херо Мустафа, посочи, че днешната стъпка овенчава с успех многогодишната работа в посока постигане на следващо равнище на диверсификация.